Здравейте, предвид случилото се насилие и отклоняване на маршрута на протеста в град София, то считаме, че това е било продиктувано от радикални елементи от тълпата с една единствена цел да се опорочи организираното събитие, както и да се урони името ни. Предвид случилото се и наличието на голям медиен интерес бихме искали да ви обърнем внимание за следното. В случай, че участвате на протест, организиран от нас, е редно да знаете, че нашите протести са мирни. Ние не търсим конфликт с органите на реда, нито искаме наши последователи да бъдат жертва на полицейско насилие или да пострадат в масова размирица. Ние не целим това. Нашата цел е да ни чуят, да се обърне внимание на това, кое не ни харесва и какво искаме да се промени. Второ, ако сте на протест, организиран от нас и попаднете на хора, които искат саморазправа с полицията, или извършват хулигански и вандалски прояви, то се обърнете към организатора или към съответните представители на органите на реда. Трето, спазвайте стриктно установения маршрут, така избягвате риска от проблеми с полицията, както и от въвличане в масова безредица. Четвърто, носете личните си документи и удобни дрехи. Пето, ние не сме политическа организация и нямаме политически амбиции, съответно политическите лозунги не са ни присъщи. Същото се отнася и за лозунги, имащи провокативна насоченост към органите на реда, както и лозунги от речника на футболните фенове. Важно е всеки, който идва, да знае, че нашата цел е да се срещат хора, които да общуват и обменят идеи, а не да рушат и се бият с полицията. Също така взимайте под внимание, че след няколко месеца предстоят парламентарни избори на почти всички партии. Идеите им са изпразнени от съдържание и отдавна са се дискредитирали пред обществото, но това крие риск на всеки протест. Определени обединения и личности алчни за власт и слава да искат да го запират и да го използват като трибуна. Затова апелираме към гражданите на България, когато ходят на протест, да знаят на кой протест отиват, какво може да се случи, кой го организира и с каква цел, и не на последно място каква аудитория се очаква да има на него. Така си спестявате риска да станете случайна жертва на безредици, както и на манипулации от хора, искащи да ви използват за свои лични цели, било то политически или финансови. Затова отворете очите си и съзнанието си и мислете. Само така ще избегнете риска да сте поредните манипулирани марионетки в ръцете на кукловоди и ще сте активни граждани, отстояващи своите позиции и права. Ние сме анонимните. Ние сме проект Мейкен. Ние не забравяме. Ние не прощаваме. Очаквайте ни.